Земи за милиони, в чий обсек са интересите за евентуална продажба? Питаме адвокатът и експерт по земеделско право Пламен Абровски. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вас. Това изненада ли ви, господин Абровски, че в графа други за едната година се предвижда да продадем 20% от обработваемата земя? Сега разбрахме и от земеделския министър, и от Асен Василев, че това няма да се случи. Имаме уверението и на премиера Денков. Излагаме на густа някой да си помисли да продава земя. Защото това е голяма наглост. Това не се е случвало, ако не се лъжа, от времето на Ханс Барух. Мисля, че имаше един опит по времето на първия кабинет на Борисов, но не съм много сигурен. Да, имаше един такъв опит. Да, имаше един Мирослав такъв опит. Мирослав Найденов се опитвал да продаде земеделска земя. Но мисля, да, че го спряха и тогава. Така че очудиме наглостта и очудиме чувството за безнаказаност. А с каква цел? Приемаме, че това няма да се случи. Но факта, че е имало такива разговори, каза земеделския министър. Не. Значи, аз много внимателно слушах какво каза земеделския министър. Земеделския министър, по памет казвам, каза, че е имал някакви разговори, че бил получил някакъв имейл от някакъв заместник министър и питали какво ще стане и така нататък. За мен това е лъжа. Защо е лъжа? Защото ако един заместник министър те пита по мейла, първо той пита заместник министър. Заместник министър, министър не пита. Нали, малко не му е нивото. Първото което. Второто което е, имаше едно писмо на Вътев, което изтече в медиите. Това е официална кореспонденция. Първо, тази официална кореспонденция касае бюджета. Ако въпросът по мейла е бил общо какво ще стане, няма място в тази официална кореспонденция, която касае бюджет. Нали така? Първото което. Второто което е, може би някои от вашите зрители не са били в държавната администрация, не знаят как работи машината. Те, вероятно, повечето не са били. Така, но там получаваш писмо с номер. На това писмо, на този номер ти отговаряш като адресат. Министър отговаря на министър. Министър на замминистър не отговаря. Това писмо, което изтече, има номер в Министерство на финансите, на който те отговарят. И отговарят на писмо на Асен Василев. Някога може и да е имало някакво мейлче, но от заместник министър към заместник министър. Някога може и да е имало някакво мейлче, но за целите на бюджета е имало съвсем друго писмо. И, доколкото на мен ми е известно, депутати ще отправят въпрос писмен към министъра да предостави това писмо. Кои депутати? Айде да не издаваме. Нека, имате информация? Нека да предизвикаме интерес към журналистите, към сайта на Народното събрание. Защото освен земята, ако ни остане време, ще ви разкажа и за още едно скандално нещо, което се появи тук буквално миналата седмица. Което пък е свързано отново с земеделската земя. И е свързано с уния фотоволтаици и с уния ВЕИ-та, които президента ги даде на Конституционния съд. Сега ще кажете и това, но дайте да изчистиме с земеделската земя, с това, че земеделската Василев земя, това е схема. И обяснявам защо е схема. Цел, да, с каква цел депутати ще отправят запитване? Депутатите ще отправят запитване да представи министъра писмото на Асен Василев към него. От една парламентарна група. За да се види, от две доколкото се знам. За да се види дали наистина е имало, това е било част от бюджет. Защото изказвания от сорта на други разходи и се дава пример, и се дава пример с събирането на гъби и билки, ами да проверят за 5 години назад колко е общо бюджета и ще стигнали въобще 350 милиона от билки и гъби. Камо ли данъка на тия билки и такси да бъде 350? Това е абсолютно несериозно и лъжат като... А защо е в бюджета за идната година, за 25-та? Но само да обясня защо е схема. Защото може би вашите зрители не знаят, но земеделска земя от Държавен поземлен фонд може да се купува само и единствено от хора,
които притежават компенсаторни записи. Когато нямаш компенсаторен запис, ти не можеш да кандидатстваш въобще да участваш на търг. И цената, на която се плаща, само 40% се плаща в кеш. Останалото се плаща в компенсаторни записи. И ако аз и вие имаме компенсаторни записи и се явиме на търг и започнем да наддаваме, а вашите компенсаторни записи свършат, само че аз съм знаел по-рано и съм се заредил с компенсаторки, защото те се купуват и продават тези компенсаторки. Това какво означава? Че аз съм имал предварителна информация и ще мога да купа земеделска земя на безценица. Това ли е схемата? Абсолютно. Кой стои на края на тази схема според вас? Не знам. Аз се надявам, че най-накрая ще се появи някой доклад на ДАНС, който ще каже. Защото... Кой ще се облагодетелства от всичко това? Ми да проверят кой е купувал компенсаторки последните няколко дни, седмици, месеци назад. То ще стане ясно. А защо е в бюджета за 25-та година? В графа други на 13-та страница и така нататък. В графа нататък. Други. Защото ти трябва да го планираш този приход до година, за да можеш да подготвиш тези продажби 24-та година и да създадеш основание за това нещо. А парите може ли да постъпат в бюджета за 24-та година? Ако забързат, могат да постъпят и за 24-та. Но те са планирани за 25-та, защото бюджета за 24-та не случайно се предвижда с бюджетна прогноза 24-та, 25-та и 26-та за 3 години. Така, но ти казваш какво ще правиш и как ще има това отражение за следващите години. Айде сега да си зададем въпроса. Какво се случва с един бюджет, когато министъра на земеделието няма представа 340 милиона откъде ще му дойдат, министъра на финансите отказва да казва тези други разходи откъде ще дойдат? Колко е реален този бюджет? Нали? Малко няма логика в цялата тази работа. Просто някой някъде по веригата се оплаши. Господин Абровски, а дали е съвсем сигурно, че няма да бъде продавана земеделска земя, след като стана скандал? Това зависи само единствено от министъра на земеделието. Който не зависи е категоричен, от министъра на финансите. Дори съм си извадила негови думи и той е категоричен, че земеделска земя в никакъв случай няма да се продава. Той няма да я продава и в конкретния случай говори истина, защото този министър вече с нетърпение чака да дойде ротацията. А той ще бъде сменен според вас? Абсолютно на ротацията ще бъде сменен. Той е най-слабия министър, който Министерството на земеделието е виждал. Така че той говори в конкретния случай истината. И на полиграфта го сложите, това ще каже истината. Защото той няма да бъде там, когато ще се продава да тази земя. Да не се окаже, че наистина ще бъде продадена тази земя за жълти стотинки на определени хора. Но това е възможно. Напълно е възможно. Въпреки уверенията и на човека, който взима тези премиера. Решения, човекът, който взима тези решения, е министър на земеделието. По закон на него е дадено да стопанисва тази земя. Това е. Ако министър утре реши, министър на финансите само ще штрака с пръст и скаже допълнителен приход в бюджет. Най-грозното нещо, което е, че в онова писмо съгласувателно министъра на земеделието не се обявява категорично против. Той само казва, аз обръщам внимание. Той не казва, аз не искам, аз не мога, аз не трябва, аз няма. Но последствие каза, аз съм категорично против. Е, като те хванат, нормално да почнеш да отричаш. Бре, казвате, не е съвсем ясно. Следващият какви ще ги надроби? Ами да, защото зависи от министъра. Лично от него. Дали той, как, по какъв начин ще има достатъчно сила, смелост и наглост. Добре, а това, че земеделските стопани ще получат малко над 3 милиарда тази година? Ма това не е основание да... Вижте, всички министри на земеделието, аз не знам какво им става като станат министри, но те започват да се хвалят с това, че са изпълнили своите задължения. България това беше длъжна да ги даде тези пари. Тези пари ги дава администрацията. Министъра е този, който трябва да измисли, като даде тези пари, каква добавена стойност те ще генерират и като как ще ги даде. Тези пари се дължат. Дали е този министър, друг, ако щете, нали, да не казвам, да не съм циничен, нали, но който и да сложите там, тя администрацията тези пари ще ги даде, те са пресметнати. Той не ги извади от джоба си тези пари. Въпросът е, че той вместо да казва, аз ще даваме 3 милиарда,
какво направи ти с тези 3 милиарда, освен да караш земеделските производители да стачкуват? Ами то било голяма грешка, този протест, продължава да твърди министър Ватев. Защото те самия не разбирали, факт, че няма как да се нарушат тези европейски регламенти. А нали го коментирахме вече с вас, че бяха излъгани. И им беше обещано едно, пък се оказа, че не може да бъде друго. Но трябва да гледаме беше... сбора от всички мерки, каза министър Ватев. Разбира се. Не може само по една мярка. Разбира се. Така е. Много е лесно да говориш по този начин. Но пак казвам, ти даваш пари, хвалиш се колко пари даваш, не можеш да обясниш къде има добавената стойност, през 2-3 седмици ти има протести под прозорците. Пак ви казвам, този министър, според мене, чака с нетърпение датата 9 март, за да може да си окачи портретчето на стената на министър, там до всичките други министри, да каже, и аз бях министър, да идва следващия. И остава ни по-малко от минута. Дали може да загатнете за този скандал, за който заговорихте по-рано? За фотоволтаиците, знаете, и за земята? Знаете, че бяха направени едни, за мен наистина са противоконституционни мерки. Да, и това сте го говорили. Така. Президента ги даде на Конституционния съд. Сега, с промени в ДОПК, се предлагат промени в Закона за опазване на земеделските земи, които разширяват онези промени, които бяха, които президента даде на Конституционния съд, защото те бяха скълъпени набързо и не бяха разширени. Сега се задължава министъра да продължава. Защо се прави с ДОПК? Защото ДОПК е част от пакета закони, които трябва да бъдат приети преди да бъде приет бюджета. Защо не е правилно да се прави това? Защото противоречи на правилника за устройството и дейността на Народното събрание, където в член 80 алинея 1 е забранено, аз съм бил председател на комисия, затова го цитирам така на изус, забранено е в преходни и заключителни разпоредби на един закон основен да променяш друг, за който няма връзка. ДОПК и Закона за опазване на земеделските земи нямат връзка. Защо друг го правят? Бърза по-малко се от минута? За пари. За колко пари? За да можем да... А за всичките пари по плана за възстановяване и устойчивост, които ще влязат в ВЕИ. Защото сега ние няма да имаме комисия по земята. Просто всеки един главен архитект, издавайки те разрешително за строеж, ти променя земеделската земя. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Тема с продължение. Засягали сме и друг път. Пламен Абровски пред Деня Тунер. Така се разделяме до утре. Точно в 19.20 вие останете с програмата на телевизия България Онер.